90-та година ние работехме залепени за Американското посолство и там всичките протести, митинги, всичко това мина пред очите ми. Тогава стана нещо много лошо и хората, не знам дали си дадоха сметка колко ужасно нещо вършат със себе си. Те си занулиха биографиите, казаха, ние от днеска сме нови хора, до тука били сме партия, не партия, сека, мека, няма такова нещо. Ние сме нови хора. Когато си занулиш биографията, ти лишаваш тялото си от кокали, от кост, затова оставаш без гръбнак. Този нов елит, той се отказа от биографията си, защото той трябваше да се намести. Сорос тогава проникна в държавата. Тогава той дойде, направи първия блок. Сорос го направи. Той направи клуб. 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 Нещо като център Сорос. Значи той го направи това. Той ги избра лично.